става хора, аз съм просто ВГ. И има една много лоша новина, защото снимах, качвах клипа, нали, качвах го и нещо коментарно се изключи, всички са филма, клипа го нямаше. Сега продължавам откъдето започнах да ги има режди отново у нас. Да. Нали, не отново, ние си го снимаме същия ден. Защото аз, както ви казах, всичко са филма и просто... нали... Аз искам да поздравям клипа и какво става? Хора, отново съм тук. Да ги има HD, стали да ми кажеш като стане клипа някъде до 5, не, до 8 минути. Защото знаеш, че... Защото хора, няма да снимам много дълги клипа, защото бандикама не ми е купен и затова няма да мога да снимам толкова дълго клипове. Той ще ми каже как станат 8 минути. Как станат 8 минути не си стоп. Ще кажа да спираш. Добре. И хора сега не знам кой ще правим. Сигурно. Айде ще засия тук някои дървета, защото нямам. То засях всичко. Ето ми е моята малка къща. От вещица. Да, от вещица. Която намерих в миналия епизод. Да спиш. Който не качих. И хора, съжалявам, защото най-път ще пускам музика накрая. Няма да пускам, защото YouTube могат да ме баннат. Wake, така ме каза. Що? Напишете в коментарите дали е вярно. И ако е вярно, да ми кажете, защото искам да пусна музика. Съм чувал някой ютубър как пускат музика и на тях нищо не е ставало. Сигурно защото закупвам. Аз поне така мисля. И сега хора, тук ще берем този sugarcane. Ще го засадиш. Съжалявам, отново казвам, че няма звук, но слушалките ми са бъгнати. Само микрофона бачка. Нищо друго. Когато няма звук. На хората може да ме е малко гадно е. Се го засия тук. А то пак до вода трябва да дадем. Така. Ще обера малко гъби. Аз обичам супички. Аз обичам много пилешка. Аз мразя пилешка супа. Не, обичам най-много от първо, обичам шопската салата. Стига с тази шопска салата. Ще филваме клипа. Извинявай се за това. Той се извинява, защото е с много малко разум. Мозъка му е колкото... Ох! Мозъка му е колкото лещ. Няма никакви маниери. Стига бе. Вярно си е! Ти сега кажеш нямаш постоянно послушаш. Не, баш постоянно. Да, като играем матч. Матч, да. Ти си едно много матч. Ти си едно можеш да играеш много матчи. Аз го бутам само, той пада на земята. Кога направиш, може да буташ, правиш спънки. Спънки. Човек, шпагата е позволен. И шпагата е позволен да ти дръпнат крака. Като играеш футбол, като играеш с топката, ще дръпнат крака, позволено. Аз те направих на Денис, дето му такова, дето щеш да си чупя ръката. Сега не ви кажа, че той мрази Майнкрафт. Кой е? Денис. Не, няма мрази. Мрази я. Да. Поне една гледа клипа. На двамата ни бърчет. Нищо лично, Денис. Просто... Вярно си е. Честно, да, спал съм на легото. Бах тук много кокоши, бе. Юхце. На крава няма. Не също крава май имаш. Жалко, че нямам. Сега тих чак пак. Ще да поем. С Faithful. Ако някой път се упражна с той, ти му е слушаш Faithful. Или да си покажа един много як за минута и две. Кокоши, колко ма гледаш, ма? Циганка.
Кокошки е нищо лично. Просто ми трябва да може да се прехранваш. Ми да, такъв е животът. Трябва да клоним кокошки. Що е в истинския живот са колят кокошки. Още 3 минути. 3 минути още. Те хора съжалявам, че клипът ще е такъв, но... Много скучен. Не, направи го 9 минути някъде 30 секунди. 9 минути. Аз няма мога защо 30 секунди. Абе, Ти 9. казва, че това 9, опа, не гасна ти телефона. 9 минути и малко секунди нататък. Ми кажи. 9:59. Да, бе. Ми кажи, хора, съжалявам, че в този клип няма правя нищо, просто не знам. Също, знаете ли какво? Може клиповете да ги правя на части. Ти как мислиш, бе? Може. Да. Едната част ще... Аре, като се поразвие малко да направим една от моите модели къщи. Давай, добре, може. Или може да направим извън... И хора, значи... Да, може извън клипа да направим къщата, но... може в клипа в клипа сигурно ще го направим. И... Обаче първо трябва да съберем материал. Да, и хора, също да знаете... Само да се наместя тук микрофони и слушалки. Да знаете... Какво ще казвам? Клипа... Едната част на клипа ще е 9 минути. Клипът ще се състои от 2 части, общо 18 минути. 18 минути ще ще пише в описанието името на клипа ще е, нали, заглавието ProtoBG Survival епизод 1, част 1. В описанието сида може да го има и сида. Може да се намерите тази къща тук. Координатите са... Ето ги координати на нас, ако искате да позирате клипа и да видите. Сида ще го има в описанието. Да, нали казах. Аз съм чух. Да, и... гледай, човек седем. И да знаете, нали, това ме предец. Сега ще отбера малко овце, защото искам вълна. Трябва ми вълна. За картинки? Не. За какво? Ще я сложа пред къщата. Ще направя стена от вълна. Не знам що. Лесно изгаря. Да изгаря. Лесно запалиме. Значи аз кой е казал, че ще я паля? Да внимаваш, защото е лесно запалиме. Знам, че е лесно запалиме. После. Добре, бахта с Още една минута и ще сложим края на първата част на клипа. Сигурно ще се върна само вълната. Дедните всъщност много бързо тикат. Да. Умри, бе, овца. Вие как са катери? Бах ти планинство. Гледай, сега пак слиза. Умри. Умри, маме. Къде? Да геймър. Докъде стигна? И 50. Добре. Сега 9:30-40 някъде и спираме клипа. Какво беше това там, дед видях? И една секунда спирам клипа и се завръщаме. И хора, така отново съм така. Една секунда спирам клипа и се така, хора, отново съм така, просто звънна ми телефона. Така също учим до къщата. 10 минути вече. Давай, мато на бандикама е... Сега ще видим колко е на бандикама и 2... ти е на бандикама, но бавно от 4 секундите. Значи да. Сега се... Като стане 30 тук, ще го спрем. Сигурно. Ще направя сега тук това нещо от вълна. Не знам що. Просто ще го направя. И така. То. Хора, 30 вече стана. сега само да проверя нещо. Опа. Не, бе.